Плета аз тук една реплика по H&M, пуловер на H&M. Влезнах в един сплатен съвместник. Вижте какъв интересен ластик с завиване. Така, полуанглийски ластик е основната плетка. Ето това тук съм го изправила, то си личи между другото. Тук е неизпраното, за да мога да видя как ще се раздвижи настрани, надолу, за да мога да се измеря точната как се казва? Точните бройки, редове и бримки. За да знам как да продължавам нагоре. Плета от две сиви прежди. Едното е меринос и полиамид. Тук това основно е меринос. И двете са меки. Много пухкаво става. Много се изменя платното след пране. Тук блести слънце. Ето не е праното. Тук праното. Като бухне и поема всичките празни пространства. Докато тук си личи какво е едно тип въже. И така. Ето готова ми е блузата, която копирах по модела на H&M. Тук особеността на ръкавите беше много интересна. Доволна съм. Малко по-късно направих вратната в бието. И малко по-дълга. Но общо взето е така. Супер доволна съм, защото е от 100% меринос и много грее. Доста си грее. Докато на H&M пуловерите са 80-90% изкуствена нишка. Взимала съм си нарочно. Студено си държат. Така че много съм си доволна с копирането на този модел. Много съм щастлива, имам още една пратка. Чорапена прежда. Сега ще ви я покажа. Доставката е от Stenly. Pleta.bg. Stenly пуснаха 15% намаление на всички прежди на газал. И аз реших да се възползвам от чорапената прежда на газал, която се води Happy Feet, ръчно багрена. Ето ги разцветките. Колко съм взела? 2, 4, 6, 8. Да. Ето това ми е новата придобивка. За чорапи, естествено. Поредните готови чорапи от остатъците. Колко да са остатъците, си направил по 50 грама кълбенца бяха. Опал. А това ръчно-багрената прежда на Natco Designs. Ето плетени са в хеликс. Като петата, ластика и тук крайната част са само опал. Ето, поръчка са ми. 38 размер дамски. Готови са. Естествено, различни са. Това е идеята. Чорапите да са различни. Чорапите са готови, като един е изпран и минал през блокатора. Ето го, блокиран. Другия не е. Исках да ви покажа разликата. Този току-що съм го изплела. Никаква форма. А ето го другия. Така че и то сега отива за пране и ще го облечем на блокатора. За първи път си купувам чорапена прежда Арвета на Филколана. Това е невероятно мека прежда. Такава не съм пипала никога. Невероятна е. Влюбена съм. Преждата е страхотна. И взеха, защото търсех точно такъв цвят. Имам поръчка за такъв цвят чорапи, а не намерих при другите по-евтини чорапени прежди. Бях принудена да взема Филколана, но не съжалявам изобщо. Страхотна прежда. Невероятна е. Чакам да видя какви ще станат чорапките. Мъжки чорапи по поръчка. Клиента поиска точно тази комбинация от цветове, защото има такова яке и реши, че иска да е в тон с якето. Така че бежава основа,
червени точици, лентички и да са различни чорапите. Това е преждата на Арвета Филколана. Много е мека, много ми хареса. Може би аз толкова мека чорапена прежда не съм плела до сега. Браво на Филколана. Хареса ми. Ето и поредните готови чорапки. Това са 35-36 даже. Номер от Арвета на Филколана и Happy Feet на Газал. Хеликс, малко жакард. Тук естествено има грешка, но много важно. Чорапите трябва да са различни. По принцип ги правя различните, макар че тук са си, кажи речи, еднакви. Но това ни най-малко ме смущава.